Здравейте! Здравейте, приятели! Вие гледате най-новото ми шоу! Коментар на Кристиян Костадинов, къде ще коментирам разни влогъри, видеоклипове, мобилни приложения, видеоигри и така нататък. Сега днес ще коментирам един влогър, Емил Конрад. Както всеки знае, Емил Конрад е много известен, същото е най-известният влогър в България. Но и аз го харесах преди, но сега клиповете му почват да се изчерпват и вече не го гледам. Ако някой че мисли, че клиповете му се изчерпват, да напише в коментарите. Всъщност това мое шоу е доста забавно. Е доста забавно. Емил Конрад има над 240 000 абоната в YouTube. В VBOX не ги знам. Всъщност той наистина има дълго гледане на клиповете си и клиповете му бяха интересни преди. Сега по-старите му клипове сега вече не включва Силвито. Не че заради Силвито, просто заради това, че заради факта, че вече няма идеи и прави най-различни. И вече сигурно да. Искам само да си извиня, че не качвах много, че много време не качвах. Няма време. Друг клип ще се обяснявам. Или съм обяснил, не знам. И общо взето, да. Емил Конрад е един готин човек. Готин да се призная. Печен. Той работи като влогър. И не мисля, че сам прави клипове да забавлява него и вас, а и заради малко изкарвания и малко джобни. Да. Все пак ако е бедно семейство. Той живее с Леля си. Всъщност не е много вероятно, тъй като къща не е издоглява. Това не означава, че ще е богат. Вече е изкарал достатъчно пари и разни. Всъщност всички ваши любими песни. Радио 1. Всъщност Емил Конрад началото е правил клипове за интерес. Сега е почнал работа. Знам си, ще се върна с малко. Емил Конрад в началото беше готово, но сега вече като как клиповете му се изчерпват. Коментарът ми е такъв, че получавам известия за неговите клипове. А всъщност последния му клип, който той качи вчера, не го гледах целия, защото в средата ми стана скучно. Общо взето, извинете, общо взето заради това. И да, Емил Конрад, за тези, които го харесват, съжалявам. Не пишете хейтърски коментари заради това видео, което само коментирам Емил Конрад. Не искам да го обидя, не искам да кажа нещо лошо за него. Готин е, печен е, невероятен човек е. Клиповете му, новите му клипове не са толкова интересни, колкото по-старите.
знам защо, но пак те харесвам. Надявам се видеото да ви е харесало, ако така дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми и няма да се обидя, ако цъкнете едно коментарче отдолу. Довиждане!